Ще ядем ли скоро кюфтета от Слави? Най-новите игри, яка гейминг периферия, Слави и още много други продукти, купете ги от ozon.bg с промокода Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ми. Благодаря. Вече започнаха дните на летните отпуски и много хора се насочват към почивки сред красивата природа на България. Дали ще изберете Балкана или морето, за да презаредите батерията, трябва да знаете, Слави, пак не подценявайте. Слави. Днеска сме специално тук да правим видео с Слави. Ето Слави. Слави, кажи на хората да се абонират. Чухте ли? Такова ще закупук метално и като се взема първото ниво става мото да спрем. Това е.